Ето отново аз стъпвам на Ке и влизам в това кафене. Седяхме ли тука на времето с нея? Седяхме ли да или не? А може би всичко по-иначе беше. Кафе пихме просто на крак. Единствено помня един безнадежден, съдбовен и викащ ме знак. Като еспресо животът се лей, спомени парят и днес като кафе. А ще се върнат ли с лодки на Кея, вече отплувалите мигове? Признавам, че помня добре кафенето и Кеят си спомням добре. Обаче не помня това бе, което успя любовта ми да спре. Не бях ли тогава с някоя друга? Не беше ли тя с някой друг? По-точно не бях ли със своята съпруга и тя пък със своят съпруг? Като еспресо животът се лей, спомени парят и днес като кафе. А ще се върна ли с лодки на Кея, вече отплувалите мигове? Дали пък животът не готви ме друго, след време ни среща пак тук? Но аз съм обаче с друга съпруга и тя пък със свой съпруг. Така да се каже, свободен съм вече, изобщо съм на свобода. Но все ме тързае въпросът сърдечен, дали пък свободна е тя? Като еспресо животът се лей, спомени парят и днес като кафе. А ще се върнат ли с лодки на Кея, вече отплувалите мигове?